Здравейте всички, аз съм Теро и днес ще направя ревю на Counter-Strike Global Offensive. Counter-Strike Global Offensive е една от новата поредица на Valve. Сред поредицата от игри Valve създават и Counter-Strike 1.6, Counter-Strike Source, Counter-Strike Condition Zero, Half-Life 1, Half-Life 2 и най-новото им попълнение Counter-Strike Global Offensive. Counter-Strike Global Offensive, както предците си, е First Person Shooter Game. Counter-Strike Global Offensive е създаден на 2012 година. Новото в Counter-Strike Global Offensive е, че вие вече можете да избирате своите оръжия. Има богата селекция от оръжия, след които USPS може да се замени с P2000, M4A1S с M4A4. Освен това, в Counter-Strike Global Offensive оръжията вече имат скинове. Освен тези скинове, има StatTrack технология, която чета колко убийства сте направили на вражески играч. Скиновете и StatTrack айтемите могат да се получат също от кутии или специални колекции на карти. Сред изборът от оръжия има и големи въпрос: с кое играя по-добре? С кое оръжие съм по-точен? Дали ще ми стигнат амунициите и други въпроси. В Counter-Strike Global Offensive вече са добавени нови модове на игра. Модовете на игра са Arms Race, Demolition, Deathmatch, Casual и Competitive. Arms Race е състезание, в което трябва да убиете двама противникови играчи. След като го направите, вие ще получите ново оръжие, което ще е по-силно и по-силно от предходното. Победителят е този, който първи успее да убие с нож противников играч. В Arms Race няма Friendly Fire, което улеснява играта. Friendly Fire е когато може да стреляте и да убивате своите съотборници. В момента наблюдавате как аз в момента играя Arms Race и виждам, че не се изправя много добре, но какво да си прави? Сега продължаваме с Deathmatch. В Deathmatch целта е да убиете колкото може повече противници с избрано от вас оръжие. Победител в Deathmatch става този, който е събрал най-много точки от убийства на други играчи. След 10 тежки минути на борба идва краят. В Deathmatch оръжията могат да се вземат безплатно. Сега преминаваме към следващия гейм мод Demolition. Demolition е подобен на Arms Race, само различното е, че в него няма изсичане на време и се разчита само на груповата игра. В Demolition всеки изминат левел ти дава все по-ново оръжие, а левелът се дига като убиеш в рунд поне един играч. Ако убиеш двама или повече играчи, получаваш бонус, гранати. Отборът победител е този, който първи направи 11 рунда. Следващия мод, който ще ви покажа, е Casual. Casualът е класическа игра, т.е. трябва сами да купувате оръжията си, гранати, жилетка, дефюз кит и така нататък. В Casualът печели отбора, който първи направи 8 точки, т.е. 8 победени рунда. И това беше от Casualът. Сега ще ви запознавам с Компетитива. Компетитивът е съревнователен матч, в който петима играчи застават срещу други пети. В Компетитива има рангове.